Честит нов месец, октомври, скъпи приятели! Ако искате живота да ви се усмихне, първо дайте доброто си настроение, е казал Спиноза. Знаете ли, че има няколко етерични масла, които са изключително подходящи за месец октомври и за началото на есенния сезон? Канела, карамфил, портокал, джинджифил, бор, лавандула, кедър, както разбира се и масло тамян. Канелата има затоплящо действие, загрява, стимулира кръвообращението и като цяло помага добре на организма да се адаптира към новите условия навън. Маслото карамфил има силно противовъзпалително, антивирусно и обезболяващо действие. Портокала освежава, тонизира и повдига настроението, а знаем, че есента започва така, по време на есента започват повечето хора да чувстват една монотонност, едно депресивно състояние, което, разбира се, с маслото портокал, както и с маслото лавандула, би могло да се преодолее успешно. Маслото от джинджифил има сгряващ ефект, стимулира кръвообращението и повишава жизнената енергия. Маслото от кедър подпомага дишането и е изключително подходящо при влажно време, защото изчиства и действа отхрачващо. Маслото тамян облегчава гърлото, изключително подходящо при бронхит, при проблеми с носа, както и дишането и като цяло действа добре заземяващо и укрепващо имунната система. И един чудесен аромабленд за домашен уют, спокойствие, за добър сън. 2 капки портокал, 2 капки тамян и 1 капка канела. Може да сложите във вашия аромадифузер. В зависимост, пак казвам, дозировката е в зависимост от вида на помещението, от квадратурата. Съответно, ако е по-голямо помещението, може да сложите с още 1-2 капчици повече от изброените масла. Пожелавам ви един невероятен месец октомври!